Искам един подарък да ти направя, Пате, с специално той да ти изпее честито рождение, защото това след неговата песен, какво да кажа повече. Аплодисменти за Илиан! Добър вечер на всички, добре дошли, приятели. Много се радвам, че съм част от партията от Купона. Така, всички знаеме колко много обичаме Теди Александрова. Искам да й пожелаеме на първо место да бъде здрава, да бъде винаги така вдъхновена, да прави само хит след хит, да се обичат много със събрах, да се подкрепят и да правят най-яките парчета в България за всички вас. Сега ще спеме Happy Birthday! Ако това нещо не ми го изпее, няма кой друг да го изпее. Това е. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Teddy. Happy birthday to you. Haydi! Milolaysa sorino. И всички естри. Happy birthday, happy birthday to you.